Значи, тук сме в момента в някаква сграда и търсим къде да спим. Чакай малко. И аз освети. Така. Не си фокусиран, чай да те фокусира. Фокусирате. И аз свети да разгледат хората. Не си спи вънка, значи тук са всякакви драдонки. Значи това са някакви напълно изоставени сгради с тия. Да, които се срутват вече и няма покрив. Това всъщност не е покрива, ми е втория етаж, който се срутва. За съжаление, нашите финери са супер слаби. И в момента просто търсим помещение, в което мирише по-малко на драдонки. Свети по стените. Така се вижда. Я на пода. Чакай. Цялото това нещо е драдонки. Ето чай ще го увеличим. Но е шикарно. Чакай. Ето тук свиди. Тук където ми е. Така да. Стой там. Аре, фокусирай. Драдонки. За да не спим отвънка го правим това нещо. И така, значи ще намерим къде да спим. В някаква от тия стаи. До сега видяхме една, дето имаше много драдонки, ама не мирише толкова. И това е кандидат принципно. Има и гледка към язовира. Да, поне това.